На вечерието на този уникален български празник ви предлагаме едно пътешествие към корените, към изворите на мъдрост, облечени от нашите праведни в образ и слово. Първите крачки към възстановяване на духовните устои на нашия народ, в историята, литературата, изобразителното изкуство, музиката са направени още в началото на 18 век. Многобойните представители на духовенството, обикновени ценители на фолклора, събирачи на приказки, народни песни и поговорки, посвещават и жертват живота си, за да възкресят забравени истини. Принциите на Градски, брата ни Мобилни, Сафрон Врачански, Петър Берон, Йоки Трилски, Емануил Васкидович, Константин Потанов, Фистаки Павлович, Боби Петков и много други, за да стигнем до българската Голгота Васил Левски. Днес ще ви срещам с един съвременен приказ. Бистра Селин и нейната изложба гостуват за пръв път в град Троян. Бистра Крупчева, позната с артистичния псевдоним Бистра Селин, е родена през 66-та година в град Видин. Завършва изкуствознание в Националната художествена академия в град София, където се заражда интереса и към синтез, емблематичен за цялостното и творчество. Още дипломната и работа е на тема с образуване в облеклото и това е първата стъпка, довела до предстоящата изложба. Работи както в сферата на визуалните изкуства, живопис, рисувана коприна, моден дизайн, сценография, костюмография, така и в сферата на литературата и сценичните изкуства. Друга дейност, на която посвещава години, е личностното развитие и неформалните методи на образование. Разработва и води три литературни клуба – Жива вода за анализ на вълшебни приказки, Приключалка за колективно създаване на приказки по нейна методика, Арфа на ветровете за творческо писане. Режисира три музикално-поетични перформанса, Арена, Песни от Ракия и Девойство на Екфудова. Поставя детски спектакли към Сдружение Планта в град София. От 9 години работи по национални и европейски проекти за обучение по изкуство и театър и за младежки обмен. Ежегодно разработва колекции, живопис и рисуване на прием. Дизайнерският ти проект «Обгърнат от приказка» е осъществен с финансова подкрепа на национална поп-култура. Той свързва по уникален и нестандартен начин литературата и модата. Във време на невидима до сега подмяна на ценностите и смесване на култури, раси и народи, българина все повече се нуждае от идентификация с мъдростта на своя род и народ, с образи и сюжети, които да го вдъхновяват и да го правят устойчив за разнопосочните ветрове на глобалния свят. Приказните герои могат да съпътстват ежедневието ни и да ни напомнят какви сме ние, да ни обръщат с своето вълшебство в трудни моменти, да ни помагат да се припознаем като наследници на изключително богата култура и духовна традиция, да ни дават самочувствие и да ни закрият чрез своето културно послание. Оставям в компанията на Бистра Селин и нейните вълшебни приказки. Защото за мен е това много лично, смисъл, всяка моя изложба е много лична. Така и някак не мога да се свикна с модерно темпо, нещата да се правят с халтурно и куверно. И много се забавлявам, докато рисувах тази изложба. Спомни си детството, заиграх се просто да търся собствените си образи на тези приказки. Те, разбира се, до някъде са се променили от начина, по който съм си ги представила като дете, но много интересно, че понякога, тръгвайки да търся един образ, просто не мога да се примиря, докато нещо не ми съвпадне с представата. Той би могъл по много начин да се нарисува, но е ламята. Толкова в момента, в който направих тази ламя, казах, ето това е моята ламя. Дали може да има много други, но в моята представа това е ламята и не може да бъде друга. Нали? Сура лам е това. И така, с много повече от тези образи. Това ми беше много интересен този проект и много се радвам, че Министерството на културата, освен Национален фонд култура, отпуснаха тези спонсорски програми, защото там можеш да правиш почти каквото искаш. Става въпрос тези индивидуалните, които бяха последните 5 години пуснати. И това дава много голям шанс да правиш нещо, т.е. не по някаква
идея на някой друг или да търсиш потенциални клиенти предварително, да си сигурен, че те ще те харесат, преди да получиш техните курсове. Тази зона си направих по моя курс и надявам се, че въпреки това тя ще съвпадне с вкуса на много други хора, защото аз вярвам, че има много общо нагласа. Най-общо нагласа на българина. От една страна, това е малко реверанс така към моето поколение, които бяхме захвърлени с тия приказки. Неродена мома, тримата братя, златната ябълка, златното момиче, рече, че кръча с тази девойка, където плаче с бисери и така нататък. И тогава обаче ние сме ги възприемали просто приказ. Втупваш се в някакъв непознат свят, преживяваш това, което ти разказва. Сега, че по съвсем друг начин ги гледам, до някъде, може би, понеже с психология на Юнг проучвах доста години, видях колко много интересни неща има скрити в приказките. Много интересно да можеш да назовеш в твоя живот в момента, кое е златната ябълка. Дето много искаш да я случиш, обаче се нещо е краде, се нещо не се случва. И сега, кой е ламята? Смисъл, човек обикновено е свикнал да търси ламята отвънка. Виновни са ми, тия уния, началника ми, правителството, не знам кой е дядо ми, прабаба ми, кумшията. Обаче ламята най-често се намира в самия тебе. Просто трябва да може да я назовеш, да я проследиш. Нали, там много интересно това в приказката, че всъщност защо малкият брат се справи, защото не заспа, ние много заспиваме. Като ни се случи нещо, предпочитаме да избягаме от проблема, вместо да го проследим и да слезем на тъмното място, дето нещата не са ни много гумяка, не ни харесва много, но там да се сблъскаме с това, което ни пречи и което в някакъв смисъл е част от самите нас. Трябва да го надделем. Наградата, разбира се, е голяма, има вълшебна принцеса там, която чака. Не случайно на единия шал, ще видите там на редом до златната ябълка на дървото има още едно златно нещо, за това ще го демонстрирам сега да не разбирам веднага злобата. Има един златен венчален пръст, който е всъщност истинската ябълка. Нали, юнака тръгва за една ябълка, накрая намира една друга ябълка, която е, всъщност се държа по-ценната. И другата е цена, защото тя пък му е родово наследство. Златната ябълка реално е в двореца на баща. За мен тази приказка е може би най-българската от всички приказки, които така в моето съзнание се идентифицират българска приказка. Защото много е наша, много отразява и проблемите ни, и слабите ни страни, и силните ни страни, чудовищата, с които се сблъскваме. Метафорично ги отразява. И е много интересно, по принцип, мита за героя, който се бие с чудовище, го има във всички култури по света, до ескимоси, индианци, каквото искате. Обаче в България тази приказка е многослойна. Просто там има много нива. Има в повечето приказки юнака отива някъде в гора, в подземен свят, в езеро да се бие. Нашата приказка, той слиза две нива надолу. Забележете, първо пада на долната земя, убива ламята, освобождава три принцеси и оттам нататъка попада на още по-долната земя. Което е много такъв момент, който не във всички митове го има. Тоест, в други митове почти го няма. Много рядко има задълбочаване на този казус на героя да отива по-надолу, да търси по-тъмното, по-опасното. Ако се забелязвате, че на долната земя, той се справя сравнително лесно. Е. Шапка на тояга отива, убила ламята, освобода, няма, не пролива кръв, не. Обаче на по-долната земя не е. И там е суша, сблъсква с една баба, дет ме си гляло с плюнка. Трябва да пребори змея, после трябва да пребори една триглава змия, откъдето освобождава огледата и после те го вдигат с един вълшебен асансьор нагоре. Това са видите на огледата. Много интересно, че тези, как да кажа, има много анализи за метафорите на героичния мит. Той е основен за изобщо за израстването на човека. Човек, докато не се сблъска с чудовище,
под каквато и да е форма, нещо, под което да го е страх за живота му и да го наделее, той никога не става, никога не озрява истински, никога не се реализира истински като човек. И това го казвам, защото, как да кажа, сладникавата версия, че човек може само да се забавлява цял живот, реално не го сбъдва. Човек се сбъдва там, където се сблъска с проблеми и го реши. И тези, които не се сблъскват, не случайно се инфантилизират, това е много опасно и психологията описва много начин. А има ли човек, който се, е инфантилен и се държи незряло, значи със сигурност не си е извървял мита. И ние всички на някакво ниво не сме, затова от време на време сме на поправителен следващия проблем, който имаме да решаваме. В този смисъл, за мен приказките са много полезно нещо, човек и да си ги припомня, да ги преживява, защото самото емоционално преживяване изгражда определени неща в човека. После може да разпознава в реалния си живот аналогии на едно на друго, на противник, на помощник, на вълшебен предмет. Неща, които му помагат, неща, с които необичайни неща, с които може да си послужи. Неща, съюзници там, където не очаква. И не случайно съвременен човек има много гледа филми, защото те са под една и друга форма, общо за повторение на това. Не има проблем. Може да има форма на чудовище, ще има форма на война, напост, нещо. И човек, който трябва да прояви гърмични качества, да се справи с проблема. Самото човечество си върви този мит от свърхзадометия и има още да си говори, поне така и отиват нещата, както виждате, изпитания има примерно за това. Ще се радвам да имаме жив диалог в изложбата. За мен е най-ценното в изложбата са точно тези човешки преживявания, обмени, взаимоотношения. Още нещо за проекта да трябва да кажа. Основната ми идея беше да свържа модата и приказките. От една страна, защото съвременната мода много пъти българската е чудо поклонническа. В смисъл ние носим тениски с американски банди. Коли не още, което айде, окей, няма лошо, но защо да не си намерим нашите образи, нашето слово, нашето символи, ако щете, които също са съжинкоци, всъщност в интерес на истината доста по-богати. Ние имаме 7000 години история, в крайна сметка, която си е мъдрост, кодирана в образи, в думи, в сюжети. И смятам, че българите първо ще осъзнава кога стрема. Много от нещата, част от тях ги знаем, но ги забравяме, друга част не сме ги открили още. Аз смятам, че има какво да се открива и в тракийската археология, култура, в бита на българина, в народ, психология, въобще има много стили, които предстои да се разкрият. Изкуството за мен ще играе все по-голяма роля, защото това е много силно свързано с на психологията, израстването на самия човек, осъзнаването на видимия свят. Колкото да казах, че изкуството било третостепенен предмет в училище, ще видите, че за бъдеще то ще играе във връзка с психологията, разбира се, ще играе много голяма роля за развитието на хората. И така, ако искате. Кой ти е любимия момент от вълшебните приказки? Момент? Да. Ами на различни етапи от развитието ми различен момент се напечатлява. Аз няма да говоря за любим, ще спомена за една изненада. Откакто започнах да проучвам за архетипите, нали, изобщо за символиката на приказките, започнах да се глеждам детайли, които преди не съм се глеждала. Както това за долната и по-долната земя, в която човек има да слиза някой път. Например, никога не съм разбирала този момент с пропадането на черния овен. За мен това беше, падна нещо, защо
Защото тя го казва там девойката, избраната му, най-малката и най-късиката, че като я изнесат, като трите девойки се качат на горната земя, братята му ще се разкарат за нея и ще го предадат, че има такава опасност. И тя каза, ето ти пръстен за залог, ако не те предадат, нали, и всичко се развива наред, ще изтеглят. Ако обаче те предадат, ще паднеш или на бяло, или на черно. И ако паднеш на бяло, той ще изнесе, ако паднеш на черен, отиваш на още по-долната земя. И за мен това беше, как да кажа, просто нещо си измислил, нали? Да, автор на приказката нещо си измислил. Но, понеже имам такъв клуб за анализ на приказки, и почнахме да го мислим в този момент, и в един момент си давахме сметка, че всъщност черния овен беше това отчаяние, че твоите близки са те предали. Което нали, на той на долната земя се беше в себе власт, оправяше се лесно, сламята с всичкото. В момента, в който обаче те го предадаха, той се срина на място, където вече не зависеше от себе си, а трябваше, в смисъл, много по-малко зависеше от това какъв юнак е. Просто изпадна в друга ситуация, в друга среда. Там трябваше вълшебни същества да му помагат, сълзата на принцесата да капне, за да се случат определени неща. Тоест едни свръхестествени намеси и действия, където вече той не беше в своя власт. Но въпреки това, това, в крайна сметка той намери себе си, силното себе си, побеждаващото. Това е много, така, много интересно, за мен е много пророчество, защото с извинение нашия народ се е най-малкият брат, дед го прецакват и ни големи братя от тук и там. Но това е, смисъл, докато не си извървимите и не разбере кой е, не слезе най-долу и не си намери истинския извор, истинските съкровища, истинската мисия, все ще го прецакват. Неминуемо, но пък сметка на това ние имаме този вид. Да ни напомня, че трябва да се открием. Извинете, приказните елементи вършат ли в детството? Приказните елементи в шало картините вършат ли в детството? Много, аз така, тези приказки, специално тези, които са основните български вълшебни приказки, върху които съм правила проекта. Не знам как са купили в детството ми, обаче аз въобще не тръгнах да, как да кажа, да се чудя какво да правя в този проект. В смисъл, те ми идваха готови темите, само трябваше да ги съзерцавам, размишлявам и да ги въплотя. Но за мен по-интересното е, че аз всъщност открих приказките, не по-малко интересни приказките, на зрели години. На 35 години, като почнах да правя тези клубове за едно сдружение за личностово развитие, просто исках да намерим някакви методики да помогнем на хората. Депресирани приятелки, там, знаете, нещастни любови, случило се нещо, стари моми, да си извиня, нищо лошо не влагам, но най-различни такива житейски проблеми, деца с разведени родители. И чудиш се как да намериш, как да му дадеш живителния сок, ама не просто нещо да го замажа там, да се будиш. И аз почнах да експериментирам съвсем, как да кажа, безпланово. И те започнаха да се случват някакви неща. Аз просто виждах деца да плачат от щастие. Смисъл, аз още се вълнувам, като го разказвам това, защото много интересно как приказния език съживява нещо много живо в човека, много дълбоко. Просто това е една реалност, в която всичко е възможно. Ти не си в реалността, в която живеем, ние малко или много сме ограничени, дори по някои от собствените си представи, но много пъти от инерция, на поколения преди нас, на обкръжаващата среда. Човек, натъкне ли се няколко пъти на един и същ проблем и не успее да го случи, се получава блокаж. И човека почва да страни, да бяга от проблема и тогава никога не се случва. Обаче, когато на приказен език ти
преживееш едни невъзможни неща, ти изведнъж си спомняш чувството, че чудеса могат да се случват и това някакси ти освежава погледа и почваш да намираш и конкретни решения и в живота около теб. И това, така за мен беше много интересно да го наблюдавам. Просто дори между нас, които сме, хората, които сме участвали в тези клубни форми, много приятелства се развиха. Просто човек се свързва чрез приказката по един особен начин с хората, а не като директно бизнес среща или служебна среща. Там ти си ти. Имаш нещо много истинско от себе се появяваш. Изобщо архетипите в приказките са много чисти. Там те са някакво проявление на ангелски свет, така да се каже. В смисъл, и затова хората намират начин, в който да... Тоест в човека се съживява нещо възвишено, което иначе може да е по някакъв начин умъртвено или пленено. Чрез приказките аз видим много, как да кажа, много потенциал. За развитие изобщо на хората, на нацията, на отношения. А замислила ли сте се да вкарате българските елементи в шалове? Български носи, всичко да. Българска елемент. Значи, понеже шалове с безбедни елементи се правят, има художници български, които ги правят, аз реших този път да ги избегна, да търся друга декоративност, нали, примерно тези соларните, които са кръговете, които правят асоциацията с търкийската култура, която всъщност нали, друга форма на орнаментика, на символи. Може би някой ден ще направи с орнаменти от носи, но в момента иска да направя нещо друго. С орнаменти от носи се правят рисувани шалове и печатани, и ръчно рисувани се правят. Може би ако намеря конкретната връзка между отделни орнаменти и конкретни приказки бих направила. Този път не съм се успяла да се задълго, защото за една година тръгна и друга посока на упражнението. И така. И вече, ако искате, само разглеждате, може да говорим картина по картина, приказка по приказка, каквото имате на сърце. Малко за техниката да ни кажете. За техниката? Ами, да. Аз срещувам много техники, много стилове. В смисъл, тази изложба е такава, следващата може да е тотално различна. Повечето ми първоначални проекти са на акрилове. Нещо приемам да гледам акрилната картина за Николяхове. След това тя е снимана, дигитално обработена. Това също е рисувано с акрил, отделни елементи, не съм изложила, че просто нямаше някакво всички. Рисунки, след това са комбинирани, а направен е проект дигитален за шалове. Шаловете вече са изпринтени в има такава облика за печатна текстил, с която се свързва. Слава Богу се отзоваха, защото те не се отзовават. И така, още успяхме да случим този проект. Има, освен на акрил, имаше някои рисунки с акварел. Значи, юнака долу си беше рисунка за акварел, която в последствие е орела, само че тук орела е мултиплициран два пъти, защото са семейна двойка, които го изнасят. А, и тук звуки е пръстен, тук се вижда видението на девойката, за да му дава сила да се движи нагоре, да издрапа огромната земя. Този происход го има на повечето от шаловете са на Сината брата и Златната ябълка. Той си отделно рисуван. Там зад вас в постъклените композиции, двете, които са с происход,
има елементи от филипса, и чисто самия би могъл и ще бъде някой да изпринт едно отделно платно. В смисъл, този фрис е много интересен, защото от началото, от тук до тук, е разказана цялата приказка в една предвеница. Ето вижте, първо е ябълката и ламята, после слизането в кладенеца, трите девойки, които са освободени, пропадането на черния овен, бабата, дето неси хляб с лунка и тук, царската дъщеря, която плаче, че ще иде с нея, борбата с нея и накрая излизането с лозите от голата земя. Една плетеница може да разкаже цяла приказка. Отделно след това се заиграх с цветове и позиции. Някой е това примерно, което мога да го видите на шал. Ето това е шал. Съм изпринтила на пано, за да може в примерно човек да се възпитава децата на българска култура, приказки фолклор, да си закачи в детската стая на сина едно пано с примерно брата за няколко и да му говори за еначеството. Имаше и различни моменти. Ето е чешмата с мед и мляко. Народена ума. Съответно, това си така, смисъл имах тук хрумка, която се видя много сполучлива по някакъв начин да се маркира мед и мляко. Така че да знае ясно какво е да реч. Тази картина, например, е цяло дигитално съм рисувала. Затова писах, че изложбата е с много с модерни и с класически техники, защото има много дигитална обработка, но не чисто компютърно рисуване, а различни елементи, които се обработват, за да продължат този вид, да могат да бъдат печатани, тиражирани, различни варианти да ги има. Това е една оперита, на която, в която не е рождена мула, тази малката, се превръща след като я убиват. Нали, продава там една и взема дрехите, удавя кладенци, тя се превръща това. И така да не разказва цялата. История. Имаше и моменти, които, примерно, много цветови композиции, решения на най-съща композиция имам. Тази е дори в инверсия обърната. И въпреки с това стои много убедително, защото напомня някакъв сън, още повече напомня сън. Те добри са приказките с колективен сън, така да го кажем. Но това преобръщане на негатива, вижте колко интересно отношение. И така, човек, ако му е интересно, много неща мога да открие. Аз по принцип само споделима приятелите, които се знаят. Така че каквото искате питахте, с каквото мога ще ви насоча, услужа и така. Ами, Ада, ви благодаря, че се отзовахте на нашата покана. Когато обсъждахме с колегите, казахме, петък вечер е малко неудобно време за събиране на много хора. И нали, виждаме, че не са много хората, но въпреки всичко, в навечерието на 1 ноември, наистина е хубаво да си спомним за българските вълшебни приказки и за интерпретацията, която вие правите в шалове и картини. Мисля, че всеки, който ги погледне, е впечатлен на... Поне аз тази техника не съм я виждала и ме впечатли това, което сме да. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Искам само да кажа, че се радвам, че сте отворили изобщо към нови техники, защото много често се сблъсквам с консерватизма, когато трябва да правя изложба, пък аз много обичам да експериментирам с нови техники, имаш изобщо сфери. Така че радвам се за това. Пожелавам ви младото поколение активно да вземе част от културния живот на града. Дай Боже. Да си открие в неговите нови техники и технологии, които има да открива. Да имате здрава връзка с поколенията, защото сега това е проблема, знаем. Да. Но като търсим и двете страни, ще намерим връзката. Това беше една от мотивите да направя изложбата, за да не се
изгуби цялата тази колективна мъдрост, която имаме в тези приказки, да може отново да се изнесе в фокус. И да може нали, ценностната система на българина от Весове да по някакъв начин да връщаме тази ценностна система в съзнанието на нашите, защото се позабуди в последните десетилетия. И е много, приказката много по-лесно възпитава на ценности от морализаторстването, нали, което правиш, което е ценно. Така, ние да разгледаме изложбата и да... Thank you.